така, търкалям се, търкалям се, търкалям се, нокаут! 99 хиляди! 99 999 100 хиляди! Удри! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем дебелото бебе. Целта на играта е да направим нашето бебе максимално дебело. И като цяло, ако може да го направим по-голямо от сграда. За такава дебелина става дума. Преди да започнем обаче, имам едни новини за вас. Първата част от Влогът от морето най-после е пусната във влог канала ми, така че ако желаете, може да отидете и да го гледате. Това видяхте ли го? Тази клас гази човек. А, и още един, и двама. Окей, няма ядове. Също така, ако искате още подобни игри, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. А сега да започваме. Има и някакви скинове, видях. Така. Това съм аз. Оле, майко, мила. Така. Камерата е малко странна. Тук имаме настройки, можем да скачаме. А, моля. Аха, това понеже беше туториал. И съседа ядем. Добре. Мале, видяхте ли какво мога? Да се търкарам. Добре, тук имаме ябълка. Нека захапем. Тук не е в килограми обаче. И няма опция да го направя в килограми. Оле, майко, какво направих, бе? Повърнах. Мога да повръщам върху хората. Интересно. Добре. Идвам към тази ябълка и я захапвам. Я дайте да пробвам с пицата, защото е по-вредна. И шоколадче. Ооо, добре. Вижте го само какъв е. Малкия Сашко. Така, търкаляме се насам, търкаляме се. Нека изядем първо всичко в къщата. Защо имах кексче в банята? Ела тук. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ама ваната дали има нещо? Не. Мога ли да се удавя? И кръвта ми се покачва между другото. 16 хелт вече имам. Така, това го ям. Тук 19. Тук видях скрито нещо. Донат. А това повръщане за какво ми е? Ето за това помощ! Помощ! Повръщай! Повръщай! Въй, въй! Ама аз повръщах всичко! Това ми свали малко хелт. Това не е добре. Гадна прахосмукачка. Помощ! Помощ! Не! Не! Помощ! Помощ ми изяде! Добре де! Как мога да го доджна? Пробвах със скока, ама той твърде бързо. Може би... Добре. Търкарам се. Ай! Не, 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 беги, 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 беги. Така. Доста хелт ни свали, ама... Тука сега ще раваксаме. Надявам се. Не мога да скача на леглото. Боже мой. Така. О, не. Защо не мога да скача на леглото? Добре, от тука ще го изям. Така. На това тука мога ли поне? Въй, тази игра е много щупена. Как го изпръсках. От тука не мога ли му пусна език? Не, както и да е. Имам този донат. Как ми изтряска. Пах ти гадната прахосмукачка. Тя ще ме убие, аз ви казвам. Няма да си тръгна от тука жив. Трябват ми бокуци. Така, търкалям се, търкалям се, търкалям се. Нокаут. Давай, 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 давай. Има долен етаж. Обаче... Много подслабнах. Това не е добре. Охооо. Добре, този бургер. Само това повръщане, не знам за какво е, като... Не ме пази от нищо. Търкали се надолу, бързо, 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 бързо. Добре. На тук вече не би трябвало да има прахосмукачка. Най-после. Пица.
Давай. Арде? Така. Охо! Дама, как да се кача на тия столове сега? Мале какъв гигантски шоколад. Така. Ще се наядем ние. Доколкото виждам, повръщането ми е само за хора. О, майко мила. Така. Стига, бе! Как слезе тука? Защо са го направили да не мога да се катеря? Не стига, че съм грозен като гъс, пък и... некадърен. Бързо да бягам от тука, бързо! О! Чакайте, че тука чувам някакви други проблеми. Така. Това го изярох като Спайдърмен. Насам. Мога ли да цотна в туалетната? Вече хвърлях едно бебе в туалетната. Е, с това не мога. Да му се не види. Уу, още една бисквитка. Така. О, не. Този път се скрих. Ей, мизерник. Читваш. Виждам, че използваш лоу-хак. Излизай, бързо. Той се опита да ме убие. Ама аз ще убия него. Така. Ям. Абе, няма ли да порасна? Колко неща трябва да изям? То не ми остана... да повръщам. Връщах си цялата храна. Насам няма нищо. Темит. Много лошо. Мога ли да ям цветя или човека? Не. Добре. Обаче тотално вече нямам нищо за повръщане. На нулата съм. Това е много лошо. Трябва да отида да ям спешно. Някакви работи. Това може да го изям? Твърде голямо е. Но скоро ще мога. Само трябва да пораста малко. Ето насам виждам някакви неща за ядене. Добре, това определено ще отнеме време. Много мразя игри, в които не е на килограми или километри. Дано в тази къща няма... Какво стана, бе? Сгазиха някой. О, тортичка! 36! Бързо! Давай, хрупай! Май пораснах. Като някое чудовище съм. Добре. Я да се качим нагоре. О, не, няма да се качвам нагоре. Излизам от тука. Бързо. Тивам да ям бокуци по улицата. Има нещо, което ме изнервя в играта. Това е факта, че все още не мога да скачвам достатъчно. Ух. Ай, не! Въй! Щупих стълба! Ама не мога да го изям. Това значи ли, че понатам ще мога да го изям? Аз колко дебел трябва да стана? Буба лази нещо, траси! Шоколадче? Тортичка? Тук има нещо друго. Още едно шоколадче. Охо! Ай, тук сега така ще се наплюскам. Накрая ще започна да ям и хора, аз съм сигурен. Ще стана динозавър. Не мога да повярвам за каква игра дарох 5 лева. Ама си заслужаваше. Се търкалям като кюфте. Ей, натам отивам в бокучарника. Въй! Абе аз много пораснах, май! Станах като Годзила! Така. Ям тази ябълка. Това ми е твърде голямо. Е, сега скоро ще го захапя. Така. Филийки. Искам да ударя с тутака. Айде, 84. И хората май ще започва да ям. Пица. Донатче? Вече ме дават по новините.
Охо, мога да ям и букуците. А така. А така. Мале. Ще стана с грамадата. Не мога да го изям това. Ще ме риташ ли какво? Нали знаеш, че мога да те оповръщам? Съсипах тей. Мале, аз съм бебе, обаче съм почти колкото човека. Въй. Погледнете колко съм голям само. Аз ще ставам все по-голям. Ай, тука, не, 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 къща не. Къща ме страх от... То ще ме бие! Мога да го убия! Умря! Мога ли да го изям сега? Не! Не, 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 стой, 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 стой! Искам да се опитам да те изям... Ооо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 о. Изярох го! Изярох цял човек. Ама... Та, ако на мен беше сгазила, ще ждем много добре. Нищо да им. Улели! Изкъртих и оградите. Ням! Ея не ме духайте, бе! Защо ме духате? Не мога да повръщам, не мога да повръщам, нямам ядене в корема. Олели, идвай, човек. Чакайте малко. Оня, дето ме хвърля. Да бягам. Не, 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 не. Уно момент трябва да хапна. Аз вече не мога да виждам храната. И не го оцелих. Аз съм номер едно. Добре, този човек не мога ли да го изям? Не. Или пък го изядох. Оле, ле, той ме бие! Помощ! Сваля ми по супер много! Пак ти откъде се появи ти, бе? Въй! Търкалей, търкалей! Ооо! Оле, ле, той ще ме убие! Той ще ме убие, 30 кръв съм! Край, умрях. Добре. Поне се регенерирам като животно. Аре, умирай, бе! Умирай, бе! Убих го. Няма да те изям. Добре, вече не мога ли да изям стълб или нещо подобно? О! Изядох човека. Колата? Твърде ми е голяма. Така, повърнах върху тоя. Оле-ле! Добре, убих го. Трябва да го изям набързо. Така. Станаха супер много хората, които искат да ме убият. Трябва да ям. Повръщай! Яш! Яш! Добре. Еми вече... Не би трябвало да има какво да ме спре. Ням! Така? То стълб? Еми 1700 станах. Мале, аз вече не мога да виждам, трябва да съм на first person. Този? Не мога да го изям. А, мога бе. Ела тук ми, приятел. Ням. Ами, добре, че камерата не е много бъгава. Мога да ям дървета. Въй, маняк, ти се ебаваш. Това ме бие с... Стигаме с пожарната, това не е честно. Беги! Как да си убия дърво? Трябва ми храна. Стоп! Не знам, ама... А! Ям желязо, добре. Добре, че мога да ям и желязо. Чина, че е много лошо. Така. И букук ще ям. Чакайте, че ушите ми гръмнаха от тая вода. Така.
Давай, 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 давай! Повръщай, повръщай! Колко хелт има това чудо, бе? Лели, изярах го! Еми... пожарната замина. Ама защо винаги им свалям по 5 кръв, не мога да разбера. Няма ли да ми се апгрейдне демиджа? Аз съм голямо бебе вече. И то много голямо бебе, като казвам. Така, 3000 хелт имам. Ох, майко мила. Така. Ще се нахраня с този малък сам в мен. Абе, пожарна гадна, спри да изчезни. Ох, блъсна ме кола. Добре, тази игра не е чак толкова лесна, колкото си мислех. Супер много хелт ми свалят. Искам да ям бокуци. Майко мила. Пробвам се. Повръщам, повръщам, повръщам. Взривих го. Много мал... мале, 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 кръвта ми, кръвта ми, кръвта ми, кръвта ми. Бягай, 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 бягай. Дърво ми трябва, дърво. А така. Мога да ям и коли вече. И все още обаче скачам по толкова малко. Та ти се не види. Аз дори не разбирам какво се случва вече. Просто минавам и блъскам всичко. Уж ми дава да ям коли, ама нещо. Ох, ох, тази ме сгази. Изядох нещо. Мога да ям изгради, но не мога да щупя тази ограда. Невероятно. Добре. Ето това вече е нещо друго. Яш. Яш, бебе, терминатор. Давай. Давай. 5000, 6000. Еми, GG. Аре де? Няма ли да дойде сега нещо? Полиция. Леле, ама тази полиция по много стреля, бе. Умри, бе. Айде, господин полицай, съжалявам много. Вие бяхте арестуван. Минавам от тука и трупам абсолютно всичко в корема си. Олеле, майко. Това е най-дебелото бебе, което съм виждал някога. Тука някога има коли. След малко би трябвало да мога да ям сградите без проблем. Той сега би трябвало да мога да ям някакви по-малки сгради. Добре, оу! Мога да се апгрейдна демиджа най-после. Или дия му лазерни очи. Нека имам лазерни очи. Какво стана? То ме рестартира с ново умение обаче. Ясно. Тъмън бях станал някакъв мазен дебелак. Дът ти се не види. А сега с тия лазерни очи... дори не ги виждам колко са лазерни. А, виждам ги. Въй! Добре, това си е много лазерно. А как се презарежда обаче? Аха, сядане. Добре. Хубаво умение си вдигнах. Че иначе ролването май не си струваше чак толкова много. Доста малко демидж сваляше. Така. Абе, ние можем да го направим мега зловещо, бебе. Мога да направя и кенънбол. И погледнете само още колко много неща имаме за развиване. Тази игра обаче... тази игра май не е за един епизод, а? Какво мислите? Ще го цепим ли бебето все повече и повече? Напишете долу в коментарите. Накрая ще стана някаква мега Годзила, аз ви казвам. Ама май не трябва да бързам с използването на престиж поинтсовете. Добре, нека излезем сега навън. Оооо! Тебе не мога ли сега да те убия, а? Не мога ли да те убия? Мизерник такъв. Вече спокойно мога да си хапвам в къщата.
Само ако и физиката на играта не беше толкова щупена, щеше да бъде много добре. Следващото нещо със сигурност ще бъде вдигане на ролването, че толкова малко ролвания. Всъщност те не са малко, де цели 5 са. Това не мога ли го щупя? Не. Мале, са докато порасна пак, докато стана дебеленце. Сега обаче с тия лазерни очи трябва да стрелям на first person. Директен нокаут. Това ми хареса. Лека. Жалко, че не мога да ви изям директно. Така. Еми, започвам да събирам букуците по улицата. Сега поне обаче качвам по-бързо килограми заради мултипляра, който имам. 1,1 ми е. И разбира се, след всяко прераждане и рестартиране ще ми се вдига все повече и повече и все по-бързо ще качвам килограмите. Така. Какво стана, бе? Някой го сгазиха. Това с повръщането даже не знам дали ще го използвам изобщо при положение, че имам лазерни очи. Мисъл... Аз съм мега мощното бебе. Ого, мога да ям и малките букуци вече. Вече имам и енемита. Идеално, ще мога да го изям и него, предполагам. Така, къде е този? Чакам го всеки момент да се появи от някъде. Да му набия един лазер. След него обаче идват по-големите неприятности. Ох бе! Абе, стига ме, блъскахте бе! Ето го този. Боц! Ела ми тука са, зладур, а така. Изи бизи. Еми, вече мога да кажа, че съм безсмъртен. Тото май колите го сгазиха, не? Ела тука бе. Леле, още колко много такива има. Боц, боц. Идвайте. Че сте ми малко. Опа. 555. Не оцелих. Боц. Би трябвало и тия тук вече да мога да ги ям. Ох, все още не мога. А, добре. Давай. Колкото контейнера съм бе. Опа. Мога да ям спирки. Папай. Да ти е сладко, бебенце. То само началото е малко по-трудно. Къде има спирки? Ням. Тази не съм сигурен дали точно я изядох. Айде, врагове. Я да видим. Жарникари ли бе? Пак ли бе? Добре, тази спирка уж мога да я изямам, а по-скоро май мога само да я убия. А, съжалявам много. Охо! 1, 2, 3, 4, 5. Аре де! Оооо! Добре, убих ги всичките. Няколко май изчезнаха обаче. А не, тука са, ето ги. А, гадна кола. Тия движещи коли много ме дразнят. Така. Ями спирката. Еми, вече съм чиста Годзила, бих казал аз. Само не знам колко голям трябва да стана, за да спрат колите да ме газят. Това просто не е реално. Добре, едно дърво за закуска. И още едно. Тук има букуци, които мога да смеля набързо. Леле майко, аз съм истинска месомелачка. 5000. Еми, ей, сега ще ги направя 10 за 0 време, герайте. Този път няма да бързам с престиж поинтсовете. Искам да стана толкова голям, че да мога да изям града. Така, идваме в големият град. То тук е по-празно, бе.
Няма нищо даже. Това, тия мега големи сгради май са за финала. Така. Тук има още доста кури, които мога да изям. Охо, минахме 10 000. 20 000, правим ли ги? Трябва да дойде някакви, които да ме бият. Добре, пожарна. Мале, аз не виждам, бе. Вот. Изпържих я за нула време. Я изядох. 14 000. Въй, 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 ръцете ми. 16 000. Някой ме бие. Пич, нали знаеш, че не можеш да ме спреш? Опа, готово. Еми, официално сме с 20 000. И сега вече мога да си използвам престиж поинтовете. Добре, успях да го прескоча. Викам си, сега няма да мога да го прескоча и срамота направо. Искам да мога да ям сгради. И тогава чак ще си причиня рестарта. Така. Майко мила. Майко мила, аз просто се търкалям и ям всичко наред. Дори не виждам какво може да ме спре. Трябва да дойде нещо мега голямо и силно, за да ме спре. Свърши ми лазера. Добре, заредих го отново. Не виждам нищо. Газа ми е по-голям от екрана. Тия хора. Аз дори хората вече не мога да изям. Охооо. На 30 000 две престижни поинчета отключих. То реално, ако не умра, мога да си взема и повече. Проблемът е, че няма какво да ям. То аз уметох целия град. Останаха дърветата, нещо, ала бала. Ама те са по-много малко. Може би на 40 или 50 000 ще ми даде да ям сгради. 40 000, ай сега ще ги направя. Оле-ле, майко. 40 000. Три престиж поинтс. Айде, би искам да изям сграда, бе. Ох. Ох. Аз съм терминатор, не знаете ли вие? Оле-ле. Искам сгради. Сигурно ще бъде обаче чак на 100 000 за жалост. 99 000! 99 999! 100 000! Удри! Добре, изпълнихме си целта. Няма да коментирам колко съм голям и дебел. Така, добре. Вече сме отново малко бебе. И имаме цели 9 точки. Така подобряваме лазерните очи. Ролването. Хелта. Всъщност ролването още един път. И две точки. Да се изстрелвам като топка. И демиджа на повърнята. А, добре. Та. От следващият път ще може да правим ето това. Да се засилваме. Майко, аз чак прескочих сградата. Не мога да повярвам. Ако искате да има още един епизод на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.